Здравейте! Здравейте ви, folks, аз съм Никит и днес продължавам с Single Player Survival. И сега ще кажете, ма той имал първи епизод! Къде е той? Ами, първи епизод се бръцака. Стана повече от 150 мегабайта и нямаш как да го кача. Това е истината. Да, през него може да го видиш, ще го кача в YouTube, за да може да го видите. Ще го кача в YouTube. И миналия, както знаете, последно направих, ако сте го гледали вече, направих такова. Тук обзаведах и спрях клипа. Сега мисля да отидем да се бием. Само да направим един меч. Между другото, тук съм с Timber Mod. Да, от миналия клип. Съм да съчетая нещата. Да. Така, да. Един. Научим се бием. Да. Това е общо взето. Една къщичка спретнах. На бърдата. Там имаше една пещера. Може да си не да видим. Да зачертава. О, там има храна. Бърдата да търсим какол. О, what the hell? Окей, ме изненадваш. Защо? О, what the fuck? Ей, ти ли бе? Това нещо. Не. Няма плея. Клипът ще бъде 10 минути. Тоест, някакви след 50 минути. 5-7 минути. Спра клипа. Клипа ще спрем след 5 минути. О, още айран. Там много айран има тук, е. Дори ще взех киката. Да, не, това е този клип. Ще правим това. Спрям това. Търсим това. Кол ми трябва, бе. Не шибам кол, нямам. Там се излизам. О, и тук има кол. Нема изненада някой крипър отзаде. Крипър, пуф. Кол. Идва те кол. Няма те оставя. Моята любов. Така ли? Не знаех. Аре сте с посайран. Смисъл не искам да спирам. Я вижте колко хубав каньон си ме откриха. Адски много неща вътре. Долу. Да не след... О! Там няма си да надолу. Съм сам долу на другия еран там. Мамицата му. Има зомбита по парапета. Да. Ладно, долу. Ти сме контролозни. Те. Някой дънги. Да, не. После се мъчим да се скачваме. За да е хап. Тръгваме нагоре. Let's go. Stay. Тук е телефон. Къде телефон е? Там.
Там горе. Ама гри, изгубих се. Пълен фейл сме, бе. Точно аз съм фейл. Сега спирам клипа и се върнем след като успея да се измъкна. И сме вече тук. Прекъщите отново. Вече е ден. Ще печем айрана. Виждаме се. Окей. Ще печем айрана и спирам клипа. Само да се опече айрана. Така. Така. Чакам да се изпече айрана и спирам клипа. Сигурно се чуете сега, може и да е станал по-малък. Сега викате, ти защо го направи толкова малък? Ние сме безсрамник. Няма да пием повече. Но ми дремле. Аз правя клиповете за удоволствие, не за много гледане, така че. И да не ми гледате, просто много дреме, аз пак си правя клипове. Няма да спра. Защото съм мен. Че съм нинджа фен. Безсрамник ще ми видят. Може да ми тъпят лице, но аз ги правя поне с забавление. Не ги правя така. За нищо. За рейтинг. Много дреме, че не съм известен. Който искаш ме гледа. И това предното клип, че беше чанен апдейт. Казах ви, който иска, да ме гледа. Няма смисъл. От някакви си, ще гледам, се отказва, че си добър. Друг път. Там най-съдното е тук в Майнкрафт, сигурно. Който нищо не знае. Няма е много по-зле от мен, така че да не съм обиждам се тук. Пред хората не съм чак толкова фея. Те опичаме айрана и спирам клипа. Искам да го сложим